Дядо Белобради, ряпа се давати. Свират се фаща, ряпата опова, пъшката пъва. Тя се не поклаща. Дядо, баба вика. Ила вика! Ила вика! Остави тук! Абе рябата голяма трябва да я вадим двама. Ма какво се къса пак, бе, дядо? Българска голяма ряпа. Давай, ще помагам. Дръж ма здраво. Чакай да я фана. Ася. Давай! Пъшка ти опъват ряпата. Ма тя се не поплаща. Ами сега, дай да викаме. Внучката ще викаме. Кричи, бабе! Ела, че фащай баба за полата. Фащай баба за полата, дружно да вадим ряпата. Чакай сега, да фана и аз. Ася, готови? Внимавай, дядо! Дружно се напъват, ряпата опъват. Тя се... Не поплаща. Ами сега пъшка. Баба, ще извикаме Шако. Ей го да добавя. Шако, бързо Айде сега, готови ли сме? Четиримата, Шаро пристига, четиримата се фащат, дружно опъват, готови, напъват, Тя се не поплаща. Какво ще правим сега, бе, Шаро? Ще извикаме Маца. Спи, коная каца. Коная каца? Мацо! Ела тук, бе, Мацо, бе! Я сега готови ли сме? Пристига Маца. Хващаме се колко сме? 5. Хващаме се петимата. Юнашки напъваме, дърпаме. Трябва да извадим ряпата. Готови ли сме? Хващаме. Дружно се напъват, ряпата опъват, тя какво? Тя се не поплаща. Да ви чуя, тя се не поплаща. Добре, че не чувам. Какво ще правим сега? Ще викаме ли още някой? Да извикаме Гризара. Тичай до Гризара. О, Гризанче! Айде, Гризанче, елате! Сега вече с Гризана ще извадим ряпата. Ще я извадим. Готови ли сме? Да ми видя. Айде, че не ми остана душа. Хващам! Хващам! Дърпам ли? Има ли музика? Милчо, дай ли музика? Матай! Не са вади рябата. Тя се не какво? Ами сега, освен да викаме децата, Мишленце, кажи, какво ще викаме сега? Мамо, дядо, да извикаме децата тук от махалата. Това е хубава идея! Айде бе, деца от махалата, ела тук да вадим ряпата! Айде сега тук! Фащайте се! Ще я вадим тая ряпа! Достатъчно! Сега, значи, чуйте ме добре, защото ще ви кажа едно нещо много важно. За дружна дружина планина повдига. Я да ми чуем сега всички за дружна дружина. Планина повдига! Затова сега всички се хващаме за ръчички, здраво да опъваме, да извадим ряпата и да я какво? Не, всички ще ли седем, всички ще дадем и на дядо и на баба. Готови ли сме? Готови ли сме? Да!